Muhtelif bir çelişki yaparız hafta BMW gösterdiğini. Udgazına? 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 Gazına? Da. Kapı otu var gazına ili kazına? Kazino. Da, kazino. Но обясни точно как стана тая работа. Ами аз съм да ти кажа, просто натиснах е така копчето и той само си превъртя. И? И бинго милиони там. Там е, дяде така, трилиарди, милиарди работи. И си купи BMW E? Е, последния модел, дяде знам, аз си го знам, кога се казва. Е? Не знам. Кажи. Не знам, не чуй. Е, приятелко ще пика ли? А? Приятел. На почивка. Къде на почивка? С карса купи карда. Карда. В кара, чакай кара. Да. Да не си господ.